Няколко хиляди нови места за платено паркиране се очаква да бъдат обособени в София. Това трябваше да стане още през юли, след като през февруари Транспортната комисия официално даде зелена светлина за разширяване на зелената зона в Лозенец, Оборище, Възраждане и Красно село. В последния момент през март обаче към тях се присъедини и район Триадица, където жителите на елитния квартал Иван Вазов също настояли за въвеждането на платено паркиране. В общината зачестили жалби за това, че в квартала масово идвали да паркират безплатно от съседния Лозенец, част от който също вече е с платено паркиране, а друга част предстои да стане платена. В район Красно село паркирането ще стане платено в карето между булевардите Иван Гешов, Пенчо Славейков, генерал Тотлебен и Георги Софийски. Там се намират няколко от най-големите болници в страната и паркирането често е мисия невъзможна. Район Възраждане предлага зелена зона между булевардите Сливница, Константин Величков, Александър Стамбулийски, генерал Скобелев и улиците Опълченска и Димитър Петков. В Оборище зелената зона ще обхване пространството между Евлогий и Христо Георгиеви, Султан Тепе, Черковна, Милко Бичев, Данаил Николаев и Ситняково. В така наречената горна част на район Лозенец промените ще засегнат карето между Джеймс Балчер, Никола Въпцаров, Стоян Михайловски, Хенри Хипсен, Черни връх и Козяк. А в район Триадица има вероятност целият квартал Иван Вазов да стане зелена зона. Това е пространството между булевард България, улица Бяла черква, булевардите Петко Каравелов и Петко Тодоров. Едно от местата, където се очаква да бъде въведена зелена зона, е тук около Южния парк. Мотивът е, че е имало проблем с паркирането, особено през почивните дни. Тогава обаче зелената зона не работи. От Центъра за градска мобилност те първа смятат колко ще струва боята и знаците, които трябва да поставят при обособяването на паркоместата. Оттам обещаха обаче всяка година от приходите за паркиране да отделят по 2 милиона лева за поправка на тротуарите. Цената за услугата зелена зона остава без промяна – по 1 лев на час или по 100 лева за годишен стикер. Разширяване на синята зона за сега не се предвижда.